Здравейте хора, спечелих камиончето на Кока-Кола! За целта трябва да имате сричките Ко-ле-да. На мен първо ми се падна сричката Ле, после Ко и вчера ми се падна Да. 3 коли купих по 1 литър и 3 различни срички. И от раз за 1-2 седмици, не помня колко ми отне, докато спия колите, си взех ето този камион. Мега якото. Ето, може да ви го покажа и отзад. Пише 60 години освежаваме празниците в България. Айде да го отворим. Така, да видим дали е хубав. Аре бе. Нещо не иска да се отвори. Топа, що заяжда така? Айде. Опа! Ужас! То се разглоби, той чудо. Чак видим сега как се слага. Ето така. Ма той пластмаса той бе. Само предната част е метална. Баси измамниците. И на всичко отгоре е надраскано. Ето може да видите и мръсно. Е чисто ново, ето. Тук що го отворих. Баси мошенниците. Иначе пък не е лошо камиончето. Нали е подарък, това е важното. Ето хора и отблизо да го видите. Страхотен камион. Много ми харесва. Уникален.